Novelixas slava, i veličes je oblečen, ti se obličeš sa svetlina kato sa zdreha, prostiraš nebesate kato šatra, ti gradiš nad vodite tvojite горни чертози, правиш облаците своя колесница, шествуваш върху ветрени криле, ти правиш ветровете свои, ангели огнените пламъци свои служители, ти си поставил земята на твърди основи. Тя няма да се поклати навеки, покрил си я с бездна, като с дреха води свят на планините. От твоята заплаха те бягат, от гласа на твоя гръм бържо отминават. Възлизат по планини, слизат в долини на място, което си им определил, ти си турил предел, който няма да преминат и няма да се върнат, да покрият земята ти, прати извори в долините между планините, кат води. Поят всички полски зверове, дивите осли отуряват жаждата си при тях, обитават птици небесни сред клоните, издават глас. Ти поиш планините от своите височини, с плодовете на твоите дела се насища земята. Ти правиш да расте трева за добитъка и злак за полза на човека, за да произведеш из земята храна и вино, което весели сърцето на човека и дървено масло, от което блести лицето му и хляб, който укрепява сърцето на човека, насищат се дърветата Господни, кедрите ливански, които той насъди по тях, птици си правят гнезда, елите са жилище на щъркелите, високите планини, на сърните каменните скали, убежище на зайците, той направи луната да определя времената, слънцето знае своя заник, ти простираш тамата и става нощ, през нея ходят всички горски зверове. Лъвовете рикат за плячка и искат от Бога храна за себе си. Изгрява слънцето и те се събират и лягат за своите леговища. Човек отива по делата си и по своя работа до вечерта, колко са многобройни. Делата ти, Господи, всичко си направил премъдро, земята е пълна с твои произведения. А това велико и пространно море, там има безброй вличуги, малки и големи животни. Там плават кораби, там е оне левиотан, който си създал да играе в него. Всичките от тебе чакат да им дадеш храната, о време даваш им приемат, отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа и бумират и в пръста си се връщат. Пратиш духа си, създават си и подновяваш лицето на земята, да бъде Господу слава навеки, да се весели Господ за делата си, погледне към земята и тя се тресе, допре се до планините и те димят. Ще пее Господу през всичкия си живот, ще пее на моя Бог, докле съществувам, нека му бъде благоприятна моята песен. Ще се веселя в Господа да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославя и душо моя Господа, слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ. Колко са многобройни делата ти, Господи. Всичко си направя премъдро, слава Отцу и Сино и Святому Духу и нине и присно и вовеки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже! Алилуя, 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 слава Тебе, Боже! Алилуя, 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 слава Тебе, Боже! Упование наше, Господи, слава Тебе! Господи, возвах Тебе! Услышим я, Господи, Господи, возвах к Тебе, услышим я, вон ми глас умоления. Да возвратим к Тебе,
Trostii, o Bog.
Святаго, Боже, на Бога.
Pricecena zăpăt solța, bine și sreve cerări poem, o țărțină aici te voducă bocă, Соборно послание на Святой апостол Иоанн на чтение. То е било от начало, което сме чули, което сме видяли с очите си, което сме наблюдавали и което ръцете ни са попипали за словото на живота. И животът се яви, и ние видяхме, и свидетелстваме, и ви възвестяваме вечния живот, който беше по Отца. И се яви нам, което сме видяли и чули, ви възвестяваме, за да имате и вие общение с нас. А нашето общение е с Отца и Неговия Син и Исуса Христа. И това ви пишем, за да бъде радостта ви пълна и благовестието, което чухме от Него и ви възвестяваме е това, че Бог е светлина и в него няма никаква тъмнина. Ако кажем, че имаме общение с него, а ходим в тъмнината, ние лъжем и не постъпваме по истината. Ако ли ходим в светлината, както и той е в светлината, имаме общение един с други и кръвта на Иисуса Христа, неговия син, ни очистя от всеки грях. Съборно послание на Свети апостол Иаков, чтение. Иаков, раб на Бога и на Господа Иисуса Христа, праща поздрав в 12-те колена, които живеят пръснато. Смятайте го за голяма радост, брате мой, кога паднете в разни изкушения, като знаете, че изпитанието на вашата вяра произвежда търпение. Търпението пък нека бъде съвършено нещо, за да бъдете съвършени и цялостни без никакъв недостатък. Ако ни някому от вас не достига мъдрост, нека проси у Бога, който дава на всички щедро и без укор и ще му се даде. Но да проси с вяра и никак да не се съмнява, защото който се съмнява, прилича на морска вълна, издигана и размятана от вятъра. Такъв човек да не мисли, че ще получи нещо от Господа. Човек, двоедушен в всичките си пътища, е неуреден. Униженият брат да се хвали с своята висота, а богатият със своето унижение, защото богатият ще премине както цвят от трева, изгря слънце с жегата си и изсуши тревата, и цветът й улетя, и хубостта на нейния изглед изчезна. Тъй ще увехне и богатият в своите пътища. Блажен е оня човек, който търпи изкушение, защото след като бъде изпитан, ще получи венеца на живота, що Господ е обещал на ония, които го обичат.
соборно послание на свети апостол Иуда чтение. Иуда, раб на Иисуса Христа, брат на Якова, до призваните осветени в Бога Отца и запазени от Иисуса Христа, милост вам и мир и любов да изобилва. Възлюбени, като имам голямо усърдие да ви пиша за общото наше спасение, счетох за нужно да ви пиша и помоля да се подвизавате за вярата, веднъж завинаги предадена на светиите. Защото са се вмъкнали някои човеци, чието осъждане е отдавна предназначено. Нечестивци, които обръщат благодатта на Бога нашего в разпътство и се отричат от етничкия владика Бога и Господа нашего Иисуса Христа. Искам да ви напомня, макар да знаете вече това, че Господ, като избави народа от египетската земя, погуби отпосле ония, които не вярваха. Ангелите пък, които не опазиха своето началство, а напуснаха жилището си, запази в вечни окови, в мрак за съда на Великия ден, както Содом и Гомора и околните градове, които по същия начин, като тях блудстваха и наликаха на друга плът, станаха за пример с това, че бидоха наказани с вечен огън. Също тъй ще бъде и с тие, които бълнувайки като насане, сквернят плътта, презират началниците и хулят властта. А Михаил Архангел, когато се препираше с дявола за Моисеевото тяло, не посмя да произнесе хулна присъда, а рече: Господ да ти забрани. А тие хулят това, що не знаят, което пък по природа като безсловесните животни знаят, в него се разтляват. Горко им, защото тръгнаха по Каиновия път, хвърлиха се в користната заблуда на Валаама и загинаха в упорството Корееве. Те са петно на вашите вечери на любовта, като опируват с вас и без страх се гоят. Те са безводни облаци, носени от ветрове, есенни дървета, безплодни, два шумрели, изкоренени, свирепи морски вълни, които разпенят срамотиите си, звезди скитници, за които мракът на тъмнината е навеки запазен. За тях е пророкувал и Енох, седмият от Адама, като казва: Ето иде Господ с десетки хиляди свои свети ангели, за да извърши съд над всички и да изобличи всички нечестивци между тях за всички дела, които са извършили с нечестието си, и за всички жестоки думи, които са изрекли против него нечестивите грешници. Те са роптачи, недоволници, които постъпват според своите похоти нечестиво и в беззаконие. Устата им произнасят надути думи и за облага биват ласкатели. Но вие, възлюбени, помнете думите, които апостолите на Господа нашего Иисуса Христа предрекоха. Те ви говориха, че в последно време ще се явят подигравачи, които ще постъпват според нечестивите си походи. Те са човеци, които се лъчат от единството на вярата. Те са душевни и нямат дух. А вие, възлюбени, като се назидавате в пресветата ваша вяра и се молите чрез Дух Свети, запазвайте себе си в любов Божия, очаквайки милост от Господа нашего Иисуса Христа за вечен живот. И към едни бивайте милостиви с разсъждение, а други с страх спасявайте, като ги изтръгвате от огън и изобличавайте с страх, като се гносите от дрехата, която е осквернена от плътта. А на оногова, който може да ви запази от прегрешения и да ви постави пред славата си непорочни в радост, на едничкия премъдър Бог, наш Спасител, чрез Иисуса Христа, Господа нашего,
Слава и величие, сила и власть преди всички векове, сега и во всички векове. Амин. Сподобини Господи, престая вечер, да се запазим от грях. Благословен си Господи, Боже на овците ни, хвална и прославено да името Ти во веке. Амин. Да бъде Господи милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Свети, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изостави. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение. Теб слава подобава на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и век и веков. Амин. Амин. Яко же би се ратя изпочини, изят мир скраго смущения, Христос челове конюбец, то бою богатив обништавшия, и ниште тою лютих одержимия, то бу апостоле тентя ублажаем, и все празде свенною слава глашести, слава Отцу и Сину и Святому Духу. Боже, Yes.
Божьим. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородице, Ти еси лоза истинная, воздрастившая со святыми Твоими, помиловатися душам нашим. Сега отпускаш Твоя раб, Владико, според думата си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи светлина за просвета на езичниците, слава на Твоя народ Израиля. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно, и во веки веков. Амин. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владико, прости беззаконие наше, свети, посети и изцели немощи наши. Имене Твое горади, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Амин. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, яко же ими оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Тя ходатай словавшою спасение рода нашего, но спеваем Богородице Деву, плотью от Тебе восприятою, Сын Твой Бог наш, крестом восприм, страсть избави нас от них, яко человеку български народ, Святата православна вяра, православните християни, Той свети храбове к века. Честнейшой кровим и славнейшой, без сравнение Серафим, без скление Богослова родшую, сущую по волонце тя величае. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Отче благ.